Традиционният фолклорен ритуал Петлюв ден беше тържествено отбелязан в село Голица, община Долни Чифлик, Варненско. Десетки се събраха в центъра на селото, за да станат част от обичая, който в Голица датира от времето на турското робство, когато за еничари са взимали български мъжки рожби. Легенда разказва, че празникът води началото си именно от село Голица, където една майка скрила сина си, за да не го даде на турците. На къща Голишка да отидат и да вземат там само и на рожба мъжка е казал, оттам ще вземат мъжката рожба. И когато пристигнали в къща е казал, той така и така, аз ще го убия, обаче на чужда вяра няма да го дам. Няма да го дам, няма. Аз едно дете имам, няма да го дам на чужда вяра. И баш пък на лас няма да го дам. Турци са изсмяли ехидно и казали, хубаво, направи го, пък ние ще дорим, ще проверим. И през той време, хитроумната голиченка взема петела, отива, хваща петела, заколила петела, казала на момчето, което трябва да вземат за едни черчи, и го поставила на дръвника. Изглобляла цялото с кръвта на петела. На петела и така прави кървава. И когато идват турците проверят, просто останали, просто смайни. Майка, дете да убие. И от пак наново отказали да вземат данък девширме и действително те били освободени от този най-тежък данък, кървавия данък, данък девширме. За Голица се разказва още, че турците направили голичани пазители на Джуленския проход и така оправдали отпадането на кръвния данък от селото. Подготовката за Петлюв ден започва още от есента. Тогава се определя петел, който ще е за разплод и друг, който ще стане курба на Петлюв ден. Птицата се коли на дръвника от майка на момче. В Голица изпълняват и ритуал, близък до бабин ден, поливане на бабата, с миене на ръце и наричане за здраве и лесно зачеване на булките. Булките отиват там с петли, с баници, с пити и поливат на бабата да се изми с сапун и вода. И бабата благославя, както се влъзга сапуна, тъй да се раждат и лесно и децата. Традицията повелява на 2 февруари всяка година жените от варненските села да обличат най-хубавите си дрехи, да месят питка и да заделят най-пъстрият петел в двора. На празника хора от цяла България се стичат в Голица, за да преживеят ритуала.